Още по-строг контрол на пътя. Над 100 шофьори са засечени да минават на червено през последния месец само в София. Затова от полицията поставят още камери, които автоматично ще засичат номера на колата при преминаване на червен сигнал. Иван Кънчев ще ни даде повече информация за това. Здравей, Иване! Здравейте! Според наблюденията на полицаите, повече преминаване на червен на светофар се случват през лятото. Най-често те се случват на кръстовища в центъра на София, като това, което виждате зад мен. Всичко, което се случва тук всъщност, се следи в центъра за наблюдение на трафика в СДВР. Оттам заявиха, че ще подменят камерите на 13 локации в София, така че директно да могат да засичат регистрационните табели на нарушителите. Камерите ще бъдат подменени с нови и на над 30 места по столичния околовръстен път. Припомням ви, че глобата за това да преминете на червен сигнал на светофара е 50 лева, а след промените в закона ще ви бъдат отнети и 10 контролни точки. След като бъдат предоставени от новите камери на СДВР, на видеонаблюдението на СДВР, материалите за неправилно преминаване на червен сигнал, от страна на пътна полиция ще бъдат предприети незабавни действия за санкциониране на всички тези нарушители, които и виждате и в момента. Закона за движението по пътищата казва, че това е едно от опасните нарушения и затова ние ще бъдем наистина максимално безкомпромисни. Ще има пълна модернизация на 14-те зони, като е заложено софтуера да прави автоматично разпознаване и окомплектоване на нарушенията.